Стефани, ти вчера каза, че искаш да напуснеш Survivor. Какво е твоето решение? Моето решение е да напусна Survivor, защото аз съм млада жена, живота предстои пред мен и уважавам тялото си, което явно все още не е готово на хигиенните навици, които имаме тук. Затова искам да се прибера и да продължа живота си спокойно и евентуално някой следващ сезон, когато вече съм малко по-така... Тялото ми е малко по-силно на тези хигиенни навици, да се опитам пак да изживея тази неизживяна за мен мечта, защото наистина за тази една седмица не успях да изживея тази мечта. Искам да кажа, че много съжалявам, хора, че ви предавам. Знаете, че ще бъда с вас всяка една секунда пред телевизора, който ще си купя специално заради това шоу, защото аз телевизия по принцип не гледам. И също така искам да кажа, че съм ви направила по един амулет, с който да знаете, че съм с вас. И наистина имате много голямо място в сърцето ми. Адски много ми се доказахте, абсолютно всеки един. Няма човек, който да не харесвам, няма човек, който да ме подразни за секунда. Ще викам пред телевизора, взема съм на скамейката с вас и ще гледам абсолютно всяко едно представяне на игрите. Няма да превъртам, както сигурно повечето хора ще правят. И да, искам да ви ги раздам. Може ли, Ваня, да ги раздам? Може, разбира се. Защото ти си най-големия така рапан. На Снежана бях направила. Ти какво си мислиш? Ти с две си ходиш. Ти си ми направила. Не. О, ще влезе ли? Така. Като амазонка. Заповядай. Благо, за теб имам специално кръстче. Подобно на кръст. Татяна, ти понеже пожела да е с нещо от мен, си отрязах една от плитките, която е с конопени семена и ти я давам за късмет. Благодаря ти. Защото ти си най-здрав. Не е герданче, гривничка. Супер, да ти благодаря. Аз ще се Да. успех. Ще се видим отвънка, хора. Да. Марго? За нас каквото е останало, Не. Заповядай, Чефо. За една истинска черна нинджа, която Благодаря ти. никой друг не може да я убие, освен черна нинджа. И за теб, понеже каза, че обичаш малки рапанчета, ти давам малко рапанчета. Ти ми липсваш. И вие ще ми липсвате. Имам и за Ваня. Имаш ли? Добре. Нося ти го. Беше ми приятно. Стефани, сигурна ли си? Убедена Това е съм. твое решение. Виж колко те подкрепят хората от племето. Знам. Ние се сбогувахме вчера с огън на плажа. Направихме си така мини парти, прощално и те всичките, смятам, знаят, че ще бъда с тях през цялото време. Чакам ви отвънка и да ходим на Ибиза. И в клубовна. Survivor не е лесна игра, не е за всеки. Стефани, твоят път е натам. Чао!